Бързо, бързо минаване. С едно. Браво, отлично. Супер. Пада. Чао, виж. Видели, що е? Не знаеш. Добре, браво. Знаеш ли защо? Защото тялото ти отиде назад. Ей, така правиш. Когато правиш така, винаги тялото отиде ти назаде, винаги ще дигнеш топката високо. Ако тялото ти е напреде, топката не може да я дигнеш. Виж сега, дай ми пасте ме там, така как дигнеш топката. Пусти ме тук. Ето идваш и тук правиш така, гледай. И даваш назаде. Обаче, ако тялото ми е напреде, няма да я дигне. Всички удари, които правите, ето, тялото като е назаде, защото те дърпа назаде. И оп, правиш това. Обаче тялото, ако ме е напред, като бия, оп, няма къде ще натисна топката напред. Ако правя така, тялото отива назад и ще дигна топката високо. Разбираш ли? Винаги. Ето, пусти ме я сега. Както искаш, пусти ме я. Ето, тялото ми е напред, гледай, гледай. Тялото ми е напред. Натискам топката напред. Обаче, ако тялото ми е назаде, ще дигна топката високо. Пи малко вода и го правим пак.